Но ме попита къде е човек. Ето го човека в бутилката. Ники, къде е човека? Кажи. В бутилката. Ето го човека. Дай ви им стане ли работа. Че да не гръмне. Е, как до сега го пълниха, стига пък ти няма. Я да видим сега ефекта. А, надига се. Ето го начина. Чакай да не вземе да гръмне. Давай, давай, давай. Става работата. Ето го най-новия начин. Бърза помощ, път на помощ. Майя Пепелянкова пак е на линия. Пак помага. Още малко. Стига още малко, нека да такова. Добре е работата. Е, това беше човек.